Здравейте на всички, които ни гледат на живо в момента на Фейсбук страницата на Фондация 1 от 8. Надявам се, очаквате и вие, както и аз, с нетърпение този разговор, защото в разгара на лятото едва ли има нещо по-подходящо от това да се спрем на нашата кожа. Защото, може би, не се замисляме достатъчно, а и често, че всъщност кожата е най-големият орган в човешкото тяло. Много често ние говорим, кожата ни е суха, кожата ни е мазна, имам бръчки или появила ми се една бенка, тя малко си расте, но всъщност сериозността на всичко, което се случва с нашата кожа, изисква един много сериозен разговор. Затова днес ние от Фондация 1 от 8 сме поканили човек специалист, когото много харесваме и най-важното много уважаваме. Така че нека ви представя сега доктор Ива Гаврилова. Доктор Ива Гаврилова е водещ хирург-онколог в клиниката по онкодерматология на УСБАЛО, град София. Завършва Медицински университет в град София през 2005 година. Същата година е назначена в клиниката по онкодерматология, където работи и до днес. През 2015 година придобива специалност по обща хирургия. От 2016 до 2019 година специализира пластична и реконструктивна хирургия в водещи центрове във Франция. Работи и изучава краниофациална хирургия от видния ни хирург професор Дарина Кръстинова в клиниката по пластична и реконструктивна хирургия Шато дю ла Майе, Версай. Освоява различни техники за реконструкция и пластично възстановяване при операции на различни тумори в областта на лицето и по-специално орбита, клепачи и нос. През 2017 година провежда специализация по реконструктивна хирургия на ушна мида с автоложни хрущяли при световно известния пластичен хирург професор Франсуаз Фирмин в болница Бизе, Париж. До днес доктор Гаврилова успешно сътрудничи и ежедневно оперира пациенти с микрития и реконструкции след обезобразяващи операции при злокачествени кожни тумори с наследника на професор Фирмин, доктор Стефан Гишар, в клиника Бизе. През 2018 година доктор Гаврилова придобива научна степен доктор по онкология на тема редки злокачествени кожни болести. През 2018 година става съучредител на първата по рода си Българска асоциация по дерматоонкология. Автор на множество публикации, посветени на диагностика, оперативно и системно лечение на злокачествени кожни тумори. Да кажем здравейте на доктор Ива Гаврилова, хирург, онколог. Ще си позволя да говоря. Рядко го правя на ти. Ще ми позволиш, защото се познаваме. Благодаря ти, че прия нашата покана. Да говорим за кожните тумори. Доброкачествени, злокачествени, но преди да стигнем до тях, нека да започнем, може би, с онези неща, които вълнуват още по-широк кръг хора. Първо да кажем, какви са функциите на кожата? Първо искам да благодаря за поканата. Наистина чувствам се сред приятели. Нашето запознанство премина в приятелство, което е привилегия и се надявам да бъда максимално полезна за вашата аудитория. Колкото повече, толкова повече, както е казал Мечо Пух. Така че на линия съм и се надявам да има много интерес и много въпроси, затова съм тук.
Кожата не случайно дерматолозите я наричат най-големия орган, наричат я с гордост и тя наистина изпълнява точно тази функция. Освен, че ни защитава от всякакви вредни въздействия, защитава тялото ни от вмешателство, от проникване на микроорганизми, на травмиращи фактори. Всъщност кожата може да отразява и най-различни аспекти на страдания на тялото. Така че не трябва да я подценяваме. Освен страданията, които може да има сами по себе си по кожата, под формата на различни образования във времето, които да ни алармират, че трябва да си обърнем внимание, сама по себе си кожата се променя тогава, когато имаме стрес, имаме автоимунни заболявания, имаме различни хронични заболявания и дори онкологични заболявания. Може да бъде аларма за това. Така че трябва да обръщаме внимание на кожата определено и то от ранна детска възраст. И трябва и да се грижим за нея. Задължително. Ние онкопациентите знаем много добре, че в крайна сметка през кожата ние и се чистим от токсини, през потта и се отделят различни вредни вещества от организма. И винаги казваме на пациентите, които идват при нас в Фондация 1 от 8, че те много наистина трябва да се грижат за своята кожа, защото това е едно огромно пространство, през което те могат да изхвърлят тези токсини, които са си свършили своята работа, но оттам нататък вече трябва да бъдат освободени. Сега като го казваш, се сещам, че всъщност новите терапии, които ние пък ползваме при кожните тумори, твърде често ни дават сигнал, например имунотерапията, че са ефективни именно чрез прояви на кожата. Тя има дискретни промени, които ни подсказват, че пациента получава отговор и всички заедно им се радваме. Тоест има и хубави страни на онкологичния аспект при лечението по отношение на кожата. Сериозно, може ли да ги кажеш сега, защото после мога да забравя да те върна към този въпрос, макар че след малко ще си говорим по-специално за доброкачествените и злокачествени тумори, но какви са сигналите, които може да подаде кожата? Както знаете, имунотерапията е един огромен отрасъл на онкологията, който тепърва ще се развива. Това са антитела, които се вливат и карат имунната ни система да разпознава туморните клетки. Тя навлиза не само при кожните тумори, но при редица други онкологични заболявания. Смело мога да кажа, че това е бъдещето на онкологията. Един от аспектите, в който ние разбираме, че имунотерапията действа, са кожни прояви, които най-леките, на които най-много се радваме, са едни депигментации по кожата, които много наподобяват витилигото, но всъщност не е истинско витилиго автоимунно. Казва се витилиго-лайк синдром, т.е. витилигоподобен автоимунен синдром или феномен и казваме на пациентите, че появят ли се бели петна, това означава, че терапията действа и ние им се радваме. Също депигментиране на космени части от кожата или на вежди, на мигли, което е по-неприятното, разбира се, но в повечето случаи са обратими и наистина се радваме на тези признаци на кожата. Разбира се, колкото и да са неприятни страничните ефекти, ако те пък показват, че една терапия действа, какво по-добре от това за един пациент с онкологично заболяване. Преди да преминем към тази наистина много сериозна и важна тема, и в нейните детайли. Нека все пак да обясним, защото, както обявихме и темата днес, в разгара на лятото, аз съм сигурна, че половината от населението на България в момента е на море, а другата половина чака с нетърпение да отиде на море и да се изложи на слънце. Аз искам да започна от там. Всички ние знаем как едно бебе като се роди, кожата му е една чиста, почти няма бенки, а в процеса на живота изведнъж те започват да се появяват. И въобще всякакви други пигментации. Как се променя кожата от раждането през живота на човека? Разбира се, имаме някакъв закодиран брой кожни образования, бемки, петна, които ни се явяват през живота. При някои, които са с родители, бебета с родители с множество кожни образования, тип бемка, петна, биха могли още от рождението да ги имат, други се образуват в последствие. Така че родителите не би трябвало да се стресират от това, че от време на време ще забелязват нови петънца по кожата на бебето. Един индивид израства до 35 годишна възраст, т.е. в пубертета, в подрастващите, тогава, когато растем на ръст и кожата ни расте заедно с цялото тяло и е нормално да се появяват нови, те да нарастват по размер. Не винаги това означава проблем, разбира се. Друго, което си мисля,
по време на бременност, по време на хормонални въздействия, кожата ни отново може да образува пигментации. Някои са банални пигментации, които след това изчезват, други обаче са си бемки, които се образуват точно тогава, в този период. Затова не би трябвало да подхождаме с стрес към всяко новопоявило се петънце в кожата на детето, на подрастващ или на една бременна жена, например, но не трябва и да го подценяваме. Винаги контрола на специалиста е удачен. Добре, това означава ли, че тези пигментации и бенки обаче се получават, защото ние не се грижим добре за кожата си, също, освен нещата, които изброи до момента, че в смисъл обремененост от родители или някакви други хормонални промени. В смисъл, възможно ли е да се появят и защото ние не се грижим добре, не я защитаваме добре от слънцето? Разбира се, слънчевите изгаряния са най-големия бич за кожата. Тя страда най-много, когато стигаме до класическото слънчево изгаряне с зачервяване, с сървеж, с болка на кожата. Това не трябва да се допуска. При по-малките деца това води само до преходното обелване на кожата. Обикновено не виждаме трайните промени, но при възрастните това води до едни много ситни пигментации, тип лунички по лицето, по тялото, които обикновено пациентите казват: излезнаха ми нови бемки. Това показва страдание на кожата, хронично слънчево изгаряне, е много вредно за кожата, не трябва да се допуска. Ти каза нещо много важно в момента и интересно за мен. Аз съм абсолютен лаик в тази тема, но пък съм родена бяла и имам доста бенки, въпреки че се излагам непрекъснато на слънце. Като говорим за хронично изгаряне, в смисъл, как може сега хората, които ни гледат, да се ориентират в смисъл за това колко да се излагат на слънце? Как да кажа, кога наистина те прекаляват с излагането на слънце, защото пък слънцето от друга страна е и нещо хубаво, нали? Позитивно да кажем, има и нещо позитивно в слънчевите лъчи. Разбира се, няма да си забраним всички удоволствия. Почивката и лятото е за това, но под хронично излагане на слънце имам предвид няколко неща. Първото е, когато ние целенасочено ходим на плаж и прекарваме целия ден на плажа с идеята да се здобием с много тъмен тен, защото така ни харесва. Това, когато се прави системно на всяка почивка, е хронично дразнене за кожата. Винаги се минава през изгаряне. Зависи от кожата. Ако е бяла като твоята и като моята, човек може би ще почервенее, ще го заболи, след това ще потъмнее за малко, после пак ще избледнее. Хора, които са с така наречените няколко бани по рождение, потъмняват много бързо, без червената фаза, не усещат изгарянето по този начин, много смело се излагат на слънце. Това е хронично излагане на слънце, когато го правим всяка почивка, всяка възможна минута, за да събираме тен. Хронично излагане на слънце и злоупотребата с солариуми е една тема, която искам задължително да отворя, защото те са много вредни. Знаем колко е модерен тъмният тен, особено сред подрастващи, сред тинейджери. Много обичат целогодишен тен. Солариума е един стрес за кожата, не трябва да се допуска. В страшно много европейски страни той беше забранен със закон за под 18, да, тъй като абсолютно може да предизвика инициация, т.е. начало на кожни образования да преминат в тумори. Така че това трябва да го имаме предвид. При нас няма контрол върху посещаемостта на солариум и при млади, и при възрастни. За съжаление, много се злоупотребява. Имаме така различни инфлуенсъри, както е модерно да се казва, с много перманентна тъмна кожа, на която се подражава и се посещават редовно. Това също е хронично изгаряне. Всеки от нас поне веднъж е ходил в солариум. Знаеме кожата колко е суха след като прекараме вътре известно време. Няма безопасни минути или време, в което можем да го правим. Аз всъщност дори не знам какво никога. Аз страдам от клаустрофобия и не съм ползвала солариум, а и не ми допада този вид тен, но дори не знам каква е технологията, която се използва, за да се придобие този тен при солариума. Това е абсолютно нещо изкуствено, което явно наподобява, не знам, слънчеви лъчи. Светлината е от друг спектър, който се използва в солариума, но е много интензивно, бързо стимулиране на потъмняването на кожата и съответно на предизвика нейното изсъхване, не зачервяване, въпреки че може да се получи изгаряне в солариум, разбира се. Това при един нетрениран организъм, който отиде направо да направи 20 минути с целта бързо да потъмнее, може да се получи.
но изсъхването, нарушаването на еластичността на кожата влияе много пагубно и изгарянето от такъв тип машина е... Но и още нещо ми направи впечатление в това, което казваш, че системното, хронично излагане на слънце и в някаква степен изгаряне, така както ти го каза, всъщност е нещо, което ми разбива моят мит, който ме кара да се чувствам спокойна и затова сега хората, които ни гледат, ще си позволя да споделя нещо, тъй като аз целогодишно си позволявам така да хода и да се излагам на слънце, било на почивка или някъде другаде. В един момент дори хора с бели кожи, като моята и твоята, но в случая ще говоря за себе си, всъщност ние придобиваме един почти постоянен, перманентен, целогодишен, лек тен. И когато аз отида на плаж, в един момент си казвам, аз имам малко тен, мога да си стоя цял ден на плажа, нали, ще си се намажа, но това не е проблем, защото вече аз имам натрупан, нали, няма да изгоря. Защото има го този мит. Хората си казват, нали, бебето с тази бяла кожичка, ако той изгори, много страшно. Нали, или малкото дете. Но аз имам си тук един тен, няма от какво да се притеснявам, което всъщност не е така. Абсолютно. Твърде често неглижираме състоянието на кожата и колко лесно можем да стигнем до едно слънчево изгаряне категорично. Наличието на тен не пази кожата. Само слънцезащитните препарати пазят кожата. Това, че не минаваме всеки път през слънчево изгаряне с зачервяване, с болка, не означава, че тази кожа не продължава да изгаря, когато се излагаме на слънце. За бебетата, разбира се, е съвсем друг режим. Но ако искаме да получим здравословен загар, да го наречем, въпреки че той вече дори не е на мода, има своите начини, време в което да седим на плажа и време през което да се мажем, така че да го добием. Аз искам само да вкарам една скоба за нещо, което също е важно да се отбележи. Към хроничното слънчево изгаряне спадат и хората, които, за съжаление, работят предимно на открито. Това са наши баби и дядовци, които работят на полето и нямат никаква култура да се мажат, разбира се, със слънцезащита, нито е имало в тяхната младост. Това са хора, които работят на открито по строителни обекти. Това също е хронично изгаряне. Макар и да са облечени частично през лятото, това са ръце, деколте зона, лице, които изобщо не се мисли за тях и постоянно са в контакт с слънце, без никаква предпазност. Ами да поговорим тогава и да им кажем и на тях. Между другото, само използвам възможността, защото за нас е важно. Всички, които гледат и ги интересува нещо конкретно, могат, разбира се, да си задават въпросите и под лайфа, който гледате в момента. Разбира се, надявам се да имаме достатъчно време, за да можем да ги зададем и да отговори доктор Гаврилова на тях. Добре, ние имаме един слайд за слънцезащитните продукти. Нека да започнем от там, като се опитваме, разбира се, да бъдем полезни. Какво можеш да ни кажеш по този слайд и въобще, като говорим за слънцезащитни продукти, какво трябва да имаме предвид? Сега всички знаем, че те имат своята номерация, която може да бъде 10, 30, 50, 50+. Напоследък в мрежата дори има и 100 фактор, за което допълнително ще кажа. Ако приемаме нещата така, 10 минути е времето, за което една незащитена кожа изгаря, то цифрата на фактора, с който се мажем, умножен по 10, означава времето, за което кожата ни ще бъде защитена. Тоест разликата между фактор 30, фактор 50 означава времето, в което нашата кожа, след като сме се намазали, е протектирана. Ето, разбира се, те в момента дори могат да го видят и да го прочетат всички, които ни гледат. Ето, 15 фактор отговаря на 150 минути, 30 фактор на 300 минути, 50 фактор на 500 минути. Да, това е базисното значение на слънцезащитния фактор като предпазен продукт. Въпреки всички дерматолози, аз включително като човек, който се занимава с такива заболявания, причинени да, може сега да го махнем този слайд, да. Абсолютно съветвам пренамазването да бъде през 2 часа. Независимо от това какъв слънцезащитен продукт се ползва, колкото по-висок фактор, толкова по-добре, но това се съобразява с цвета на кожата, с съответния индивид дерматолога, който се грижи за нас, може да ни посъветва какъв тип слънцезащита да ползваме. Точно това ще да го питам, защото наистина на пазара има много слънцезащитни продукти и понякога е много трудно. Даже вече сега аз забелязвам по себе си, много често употребявам такива, които са на спрей,
Защото много по-лесно човек, ако няма в тази възможност някой да го намаже, да му намаже гърба с крем, когато е слънцезащитен, използва примерно спрей, защото е малко по-улеснен в нанасането. Но аз не знам дали има разлика в това, дали се пръска, дали е крем. Както казват и когато се къпем в морето, примерно после пак, въпреки че тези 500 минути, да кажем, все още не са изтекли, но ние сме се изкъпали в морето, което означава, че трябва пак най-вероятно да нанесем. Да, 500 нали? минути всъщност звучи много, но далеч не е така и не трябва да се предоверяваме на това. Не можем да се намажем и да караме цял ден. Ако трябва да оформим някакви правила, които да бъдат подходящи така като пример за аудиторията, как да се пазиме на плажа, то бих посъветвала следното. Часовете, които са подходящи за нашите деца, са подходящи и за нас. Слънцето се променя, много е силно. На плажа не трябва да седим след 11 часа и преди 4-5 часа. Тоест от 11 до 4-5, когато явно най-обичаш да седиш на плажа. За какво сме си платили хотела? И басейна? За съжаление, тогава може да се възползваме от други активности, но от 11 до 4, даже бих казала 5, е времето, в което слънцето е най-силно и нямаме работа на плажа. През останалото време може да се радваме на слънцето, винаги с идеята за слънцезащита, винаги с идеята за сянка. Дали е от чадър, дали от нещо друго, да шапка, трябва да има сянка. Мазането през тези часове е задължително. То се прави на всеки 2 часа. Когато сме с съответния слънцезащитен фактор. Ако сме с 30, трябва да бъде по-начесто, ако сме с 50 на 2 часа е добре. И задължително преди влизане в море и след като сме излизали от море. Нищо, че на всички препарати почти пише, че са водоустойчиви. Част от препарата се отмива, затова не трябва да разчитаме. Знаем, че във водата тя действа като призма, усилва светлината и много по-лесно се изгаря във водата. А там ни е най-приятно и най-бавно усещаме какво се случва. Така че преди влизане в морето, след излизане от морето трябва да има пренамазване. Това са простичките правила, които трябва да спазваме през лятото, ако искаме кожата ни да бъде здрава. Откъде ги купуваме, няма значение, стига да е медицинска козметика от аптека. Няма значение въпроса, който ми зададе, дали е спрей, дали е замазане, каква му е консистенцията, няма значение. Както ни е удобно, затова фирмите предлагат различни продукти според нашето усещане. Но медицинска козметика от аптека, от дрогерия, разни козметични продукти не е удачно да се използват. Още един въпрос обаче. Много хора използват за тялото и за лицето един и същи продукт. Аз наскоро открих, защото аз със закъснение някои неща ги възприемам, просто съм зодия овен, малко по-упорита от необходимото. Открих, че всъщност има на хубави марки продукти, да, по-малки са, но те са специално за лице. Трябва ли да обърнем внимание и на това? Абсолютно. Аз също смятам, че трябва продуктите да бъдат различни. Да почнем от децата. За децата се ползват минерални слънцезащитни препарати, които са специално детска серия. Възрастен може да ги ползва, но дете не бива да ползва на възрастен препаратите. Така че тези минерални за деца са за цялото тяло. При тях обикновено мажем цялата повърхност отгоре до долу. При възрастния човек обаче нашата кожа се е променила. На лицата на дамите кожата вече е по-износена, има нужда от повече хидратация, за това имаме различни продукти. Околоочната зона също. Оптималният вариант, който е доста досаден, разбира се, да имаме един продукт за тяло, един продукт за лице, един продукт за около очите. Има такива под формата на стикери, много са приятни и удобни и не трябва да забравяме вазелина за уста, който също е със слънцезащитен фактор през лято. Как са ми изгарали устните? Да. Така че това е арсенала от козметика, която една дама, особено на плажа, трябва да има в чантата за плаж, за съжаление. Ти спомена професиите, които наистина са изложени много на слънце и аз веднага се сетих и за още една, тъй като синът ми спортува. Се сетих включително и тенис треньорите, които съм виждала в други държави, където е, като Флорида, например, почти непрекъснато топло и слънчево. Те носят дрехи. Те са от пръстите почти, от глезените долу до ръцете, целите облечени. Ето затова и пускаме сега следващият слайд, защото това е единият вариант за предпазване, слънцезащитните кремове. Но има и друг. Какво можем да кажем за дрехите? И за това как пък може допълнително
също дрехите, които ползват професионалисти в спорт на открито, сърфисти, например, те са с UV защита. Това предпазва тялото. Обичайните ни дрехи представляват механична защита, която спира до някаква степен светлината, но в никакъв случай не може да ни предпази от слънчево изгаряне или увреда. Много пъти чувам пациенти, които казват: ама аз нося шапка, аз съм защитен. Шапката пази, но не отпада слънцезащитата. Трябва да сме намазани под шапката. Слънчевите очила пазят, но трябва да бъдат с ултравиолетова защита, задължително. Дрехите, които се използват на плажа, наистина имат филтър към спектъра на светлината и да, определено много е хубаво да ги предлагам, да ги използвам, особено при децата, които трудно може да контролираме на всеки 2 часа да пренамажем. Но не трябва да забравяме, че трябва да бъдем и намазани. Така че оптималният вариант е да се намажем и след това да ползваме тениска, бански с ултравиолетова защита, особено при децата. Така могат да си играят свободно, трудно можем да ги задържиме под чадъра през цялото време и шапка с ултравиолетова защита е удачен вариант. Факт е, че е лято и всички мислим за море, но има още един сезон. В никакъв случай не можем да говорим само за лято, а има и скиори, които пък зимата обожават да са в планината. За тях какво можем да кажем? Ето тук виждаме на този слайд и устни, които са пострадали от слънцето. Разбира се, всички скиори зимата, които искат да избягат от работа и да не ги разберат, че са избягали, ползват слънцезащита, иначе се получава това, което виждаме от слайда, изгаряне на очила. Много кокетно. Много сме високо в планината и сме още по-близо до слънцето и сме изключително уязвими. Както възрастните, така и децата. Зимният период не трябва да се пропуска. Световните тенденции от много години насам диктуват слънцезащита през цялата година, което означава, че когато сме изложени на пряка слънчева светлина при зимен спорт, трябва да се държим както лятото на морето. Трябва да си намажеме тази част, която е фотоекспонирана. Т.е. това, което е в контакт с слънцето, тя е малка повърхност. Обикновено е само лице, ушите не трябва да се забравят и устните задължително. Те изгарят изключително много през зимата. И виждаме на слайда дете, което се мръщи, както винаги, но не трябва да ги пропускаме абсолютно при слънцезащитната грижа и през зимните спортове. Добре, Ива, как можем да разберем, че, да кажем, кожата ни, че нещо нередно се случва с нея, че страда, за да се ориентираме, че може би трябва да потърсим специалист, да направим преглед, най-общо и после вече ще преминем и към детайлното разглеждане на различни образования. Аз постоянно повтарям едно и също нещо. Човек трябва да се прегледа поне веднъж живота си от специалист по отношение на кожата, преди да има страдания. Най-добрият вариант е и в детска възраст да има един преглед, който специалист, това е дерматолог, да каже дали тази кожа трябва да бъде регулярно проследявана, да посъветва каква слънцезащита да се използва, на колко време и така да се грижиме за децата си. Също един възрастен индивид трябва да направи задължително един преглед, без да има проблем, за да му се каже: имаш потенциално опасни кожни образования, трябва да се следиш, или обратното, може да бъде спокоен, може на по-дълъг интервал, когато имаш някакви проблеми с кожата, да се обадиш. Разбира се, има редица кожни заболявания, които могат да ни подскажат, че трябва да отидем на лекар от автоимунния спектър, хронични такива, с залющване, с петна, с алергични реакции, които особено в летния период са много чести заради ухапване от инсекти, ходене по треви, кърлежи или какво ли не още. Изгарянията дават страшни алергични реакции. Сестра ми беше, ходи на лекар, да, беше доста сериозно. И оток се получи на крака, да, наистина. Абсолютно, едно изгаряне може да протича много драматично от най-обикновено слънчево изгаряне или изгаряне от травма. Не трябва да ги неглижираме в никакъв случай. Но мен ми се иска, ако може да стигне това до по-голяма чуваемост от аудиторията, един път да се замислим дали някога дерматолог е оценявал нашата кожа, проблемна ли е, има ли нещо, което трябва да се проследява или не. И ако отговор е не, то да го направим. Добре, но ще ме извиниш, но трябва да те попитам. Все пак, как да се ориентираме в търсенето на дерматолога, на който можем да се доверим? Това винаги е проблем. Знаеме, че трудно се доверяваме и изобщо на лекари, камо ли пък на съответния специалист, който трябва да бъде намерен.
Аз бих посъветвала първия преглед да бъде с лица, които работят в университетски болници, например, или онкологични центрове. Това са така наречените онкодерматолози, които могат наистина да оценят, ако имаме съмнение за нещо или имаме пигментации по кожата, за какво става дума. Какъвто си ти. Аз съм хирург, да. Да, хирург, онколог, да, разбира се, занимавам но... се точно с това се занимавам и диагностицирам също. Има немалко специалисти онкодерматолози, това е по-специална част от тяхната специалност дерматология, които се занимават единствено и само с кожни тумори, строго профилирани са и почти във всеки голям град има по един такъв, което не е малко. И всъщност, да, никак не е малко, затова, как да кажа, нали, онази стара приказка, който търси, намира. Така че е въпрос на това да потърсим и да открием правилния човек. Имаме много кадърни дерматолози, които са изключително подготвени от онкологична гледна точка. Знаят, могат да разпознаят, могат да насочат към съответния специалист. Тоест, в големите болници, наистина, мисля, че е най-удачно да се посети такъв специалист. Добре. Всъщност, като говорим, защото и темата ни днес е всичко, което трябва да знаем за кожните тумори, има понякога една, даже не бих го нарекла заблуденост от страна на хората, но може би объркване, че когато говорим за тумори, те задължително си мислят за рак, за злокачествени тумори. Но истината е, че под това наименование тумори влизат двете основни групи – доброкачествени и злокачествени тумори. Като, например, бенката е доброкачествен, нали, тумор. Сега ще те помоля да ни обясниш за тях, но преди това, всъщност сега показахме един слайд, но моля само да го върнем. И преди това искам да покажем един друг, който е свързан с прегледа, защото искам да покажем, и да ни кажеш какви са тези уреди, защото явно, че това е този преглед, за който ти говориш, че трябва да се извърши поне веднъж годишно, макар и без да има симптоматика за проблеми поне веднъж по кожата. Живота задължително, а вече колко пъти годишно ще бъде или на какъв интервал го определя дерматолога. Разбира се. Всеки един уважаващ себе си дерматолог съблича пациента и го оглежда отгоре до долу. Това е начина да се извърши правилен преглед. По типа, аз тук имам тази и тази и тази бемка, бихте ли я прегледали? Да, но трябва да видя цялата кожна повърхност. Твърде често нещата, които ни правят в ежедневието впечатление, не съвпадат с тези, които са потенциално опасни. Така че един преглед при дерматолог трябва да включва целотелесно оглеждане и това, което виждаме, са дерматоскопи. Дерматоскопа представлява една много практична машинария с лупи и с съответна светлина, които дават възможност за оглеждане на повърхностните слоеве на кожата по-детайлно. Той е изключителен диагностичен метод, който наистина помага за диференциране на една доброкачествена бемка от потенциално тръгнала да се изражда, опасна или каквото и да било. Плюс те вече са много развити тези технологии. Виждаме, че може да се снима дори с програми с телефон и да се сравнява във времето. Така че да, почти всички дерматолози разполагат с дерматоскопи и по този начин извършват прегледа. Ако трябва да се ориентираме дали сме на правилното място, целотелесното оглеждане и дерматоскопията са двата задължителни елемента на един такъв стандартен преглед. За да сме сигурни, че прегледът е извършен качествено и надлежно. А само да попитам, косата и главата, под косата оглежда ли се? Задължително. Аз лично оглеждам и зад ушите, и в косата със светлина, за да мога да видя навсякъде всичко, плюс стъпала между пръсти на крака, места, които твърде често се неглижират и съм си намирала много работи, когато така целенасочено съм търсила. То, който търси, намира. За добро. Но за добро, разбира се. Добре, какво представляват кожните тумори и какви видове са те? Нека да... Както много правилно отбеляза, тумор е една сборна дума от латински, която означава образование. Зад нея не е задължително да се крие само злокачествено или доброкачествено. Под тумор може да охарактеризираме всяко едно образование по кожата ни. Но тези, които са потенциално опасни, имат определени характеристики. Твърде често всичко, което
стърчи, изглежда грозно, на краче или пък се травмира от дрехите, ни прави впечатление и смятаме, че е нещо лошо. Напротив, това обикновено са доброкачествените тумори, образования, които представляват само един козметичен проблем и могат да бъдат отстранявани с цел разкрасяване по определен начин според вида им. Злокачествените образования на кожата изглеждат по коренно различен начин от доброкачествените, но много често се неглижират. Добре, нека се пак да коментираме. Това, което виждаме в момента, или сега ще пуснем слайда, това доброкачествени образования ли са? Да, това е един арсенал от най-често срещаните доброкачествени образования в ежедневието ни, на които обръщаме внимание, защото изглеждат грозно, защото са в... Да, особено това в ляво е много неприятно. Това в ляво е абсолютно доброкачествен дермален невус. Как се казва? Дермален невус, който може да се кретира, да си променя цвета, да се възпалява, но не крие риск от израждане. Също така виждаме нещо голямо вдясно, което виси на тънка основа. Със сигурност притежателя му би се притеснил и би си обърнал внимание заради това. А то е най-обикновен фибром, който също е абсолютно доброкачествен, не крие риск от израждане. В центъра виждаме запушени масни пори, които са възпалени, или пък образования доброкачествени по лицето. Това вдясно долу какво е? Извинявай, защото съм виждала нещо подобно и чаках да избие като пъпка, обаче... Това е един възпален атером. Атерома е такава запушена масна жлеза, която образува капсулка. Много често се възпаляват и се възприемат много драматично от пациентите, но е един козметичен проблем. А той може ли да се оправи от само себе си? По принцип не. Обикновено се налага хирургична интервенция. За радикалното му отстраняване е необходимо да се махне И само още един въпрос. Това всичко, което виждаме в момента на картинката, са доброкачествени тумори. Точно така. Но не мога да не попитам, тези доброкачествени тумори трябва ли да бъдат отстранени или могат да бъдат и толерирани, т.е. оставени, докато не възникне някакво друго усложнение? Просто въпрос. Такъв тип доброкачествени тумори не се израждат по принцип. Нямат този потенциал. Да, така че тяхното отстраняване е само и единствено козметична индикация. На съответния пациент пречат му, не се харесва, в неприятна зона, опира се в дрехи, могат да бъдат отстранявани, но с малка хирургия винаги съветваме с изследване под микроскоп, т.е. хистология. Всяко нещо, което отстраняваме, трябва да бъде проверено. Тоест, ако ни пречи и козметично да се харесваме, да, но профилактично с цел да не премине в нещо лошо, този тип образования не преминават в лоши неща. А има такива, които могат да преминат в нещо лошо. Кои са те? Разбира се. Това най-вече са потенциално опасните бемки, които изглеждат по коренно различен начин, така наречените диспластични невуси, които твърде често неглижираме. Те са наравно с кожата, не изпъкват, не им обръщаме внимание, докато не започнат да нарастват. Там вече опитният специалист-дерматолог или онкодерматолог в хода на проследяването казва, тази бемка трябва да се махне профилактично, защото тя може да се преобърне в ракова, да се трансформира към ракова. Мога ли да го питам нещо, защото все пак винаги се опитаме да бъдем полезни веднага на момента. Аз не познавам човек, който да няма една бенка по тялото. Твърде е възможно такива хора да съществуват, но аз не познавам такива. Колко бързо трябва да нараства една бенка, за да разберем, че тя нараства твърде бързо? Това, което казваш ти, и може би тя е потенциално опасна. Защото всяка бенка до един етап от живота тя има склонност към порастване. Или, примерно, нещо друго, което си расте. Да. Има определени белези, които ни подсказват, че една потенциално опасна бемка, т.е. един диспластичен невус, тези, които са наравно с кожата, започва да се променя. Единия от тези белези е нарастването. Нарастването трябва да е повече от 4-5 мм, но това е признак вече, че нещо се случва. Винаги съм казвала, когато ме питат от кога ми е това образование, можех ли нещо да направя, твърде често генетиката също има огромно значение и за много години назад във времето
е закодирано една бемка да се превърне в тумор. Ние търсим дискретни белези, както профилактиката на всяко едно онкологично заболяване. Това специалиста го вижда. Промените обикновено са под дерматоскоп, в пигментацията, в определен контур и това подсказва. Външно да видим, че бемката ни нараства и това да е аларма да отидеме, за да се консултираме, не е добър вариант. Което означава, че всъщност искаш да кажеш следното. Има генетичност в предаването на доброкачествени и на злокачествени тумори, така ли да го разбера? Не точно. Искам да кажа, разбира се, кожата на децата до голяма степен копира кожата на родителите, но под генетичност имам предвид генетичните малформации, генетичните мутации, които настъпват в някакъв етап от живота ни, твърде често свързани с слънчевите изгаряния, разбира се, в детска възраст, затова толкова много искаме да пазим децата и предизвикват промяна в една бемка. Това са генетични мутации, които настъпват назад във времето. А тяхната клинична изява, т.е. момента, в който тази бемка подсказва, че е започнала да се променя, се виждат най-добре от онкодерматолог със съответния преглед. Което отново стигаме до това, че ние не можем да видим всяка част от тялото си и е абсолютно ненормално да разчитаме на това, че ние ще забележим нещо. В крайна сметка ние непрекъснато не гледаме собственото си тяло. Нека тогава да покажем и слайд, в който се виждат, може би, злокачествени или не знам, ще ни помогнеш. Какво виждаме в този слайд момент показва едни от най-баналните доброкачествени образования, които често са основна причина да посещаваме дерматолози. Това са фиброми, папиломи, които са по шията, по лицето и понеже ни пречат или пък една възпалена история. Това са пак доброкачествени, така ли? Да, това е друго нещо, на което исках да обърна внимание, тъй като сме свикнали на пигментните петна да са аларма, че нещо лошо става, но не всяка пигментация означава бемка, означава проблем. Това е кожа на един възрастен човек с така наречените себорейни кератози. Това са кератинни отлагания по кожата, които много наподобяват бемки, но това не са истински бемки. Виждаме пигментни петна с различна еволюция, тип стареене на кожата, така да го кажа. Обикновено е при по-възрастни, по торса, множествени. Това много се различава от следващия слайд, на който виждаме бемка, такава каквато е потенциално опасна. Не, след малко може би ще извадим този слайд. Нека да върнем предишния, за да говорим по него. Да, и всъщност тук това отново са доброкачествени. Това са доброкачествени, да, но измежду тях не означава, че не се крие някоя бемка, която е потенциално опасна и те трябва да бъдат обстойно прегледани. Един такъв пациент е студен душ за всеки дерматолог, защото трябва много обстойно да ги разгледа всичките, но специалиста може да види има ли там някъде в тази цялата картина потенциално опасна бемка или не, защото една такава кожа ще старее по този начин. С тези образования те ще си променят цвета, но няма да се израждат. Разбирам. И тук, естествено, не говорим непрекъснато за махане хирургично на абсолютно всичко, което е, предполагам. Добре, така и така, ние мисля, че показахме, ако не, нека да минем към следващия слайд. Този ли, може би, който ти тръгна да коментираш, извинявам се, за да не объркаме. Това е потенциално опасната бемка, така както изглежда. Тя е наравно с кожата, с неясен контур, може да бъде много малка, както виждаме на дясната снимка, въобще да не обръщаме внимание. Затова не можем да разчитаме, че нещо е пораснало и ни е направило впечатление. То е наистина много малко. Добро сравнение това между близкия план и далечния, защото наистина говорим за нещо много малко, но това е вече нещо, което може да се изроди. Или точно нещо, така, което вече е злокачествено? Това не е злокачествен тумор на тази снимка, това е диспластичен невус. Потенциално опасната бемка, за която говорих до сега, изглежда по този начин. Това не означава сега да почнем да си оглеждаме кожата и да търсиме съответствие. Означава само и единствено, че не всяко петно може да бъде страшно или обратното и трябва да се оцени от специалиста. Мисля, че днес го казах 20 пъти, но наистина... Да, но трябва да се махне. Маха се само ако има белези, че е тръгнала да се променя.Иначе не. Не е решение да си махнем всички потенциално опасни бемки. Аз съм противник на това. Виждала съм много хора, които са податливи на стрес, на хипохондрия. Лесно може да им вмениш и да си... Един стои пред теб. Колко бемки си махнала? 3.
Но искам още няколко, ако може. Символична бройка. Има някои, които са целите на решето и смятат, че колкото повече махнат, толкова по-добре и така ще си купиме билет за вечно щастие. Не. За съжаление, не смятам, че профилактичното отстраняване и загрозяване на кожата е вариант. Разбирам. Добре, като заговорихме за потенциално опасните бенки, тези, които могат да се изродят в нещо злокачествено като процес, тогава да обърнем внимание на рака на кожата, слайд номер 6. Мисля, който сега ще покажем. Тук какво виждаме? Рака на кожата е сборно понятие за всички видове на онкологични заболявания на кожата. Делим ги на два вида – немеланомни и меланомни. Кожният меланом е най-страшният вид рак. Той изхожда от тези потенциално опасни бемки, пигментни и съответно с него се бориме най-усилено. Немеланомните кожни тумори са от други слоеве на кожата като происход. Те са възрастово обусловени, свързани с слънчевите изгаряния пряко. Винаги обичам да казвам, че кожа, която е изгаряла в ранна възраст, отмъщава след 50-60 и то по този начин. Диши спокойно, това не означава, че и при теб ще се случи, но... Моля те, казах ти, стои хипохондрик срещу теб. Трябва да знам какво говоря. Но след определена възраст могат да се появяват тези немеланомни кожни тумори. Като цяло те са с много благоприятен ход и своевременното им лечение води до и приключване на тяхното лечение. В много малък процент от случаите могат да се държат агресивно. Двата основни представителя на тези немеланомни кожни тумори са плоскоклетъчния кожен карцином и базоцелуларният карцином. Виждаме ги колко често ги срещаме. Това са тумори по кожата, които обикновено започват като разраняване, което не ни боли, не ни сърби. Това е най-алармиращото, защото не обръщаме внимание, минава време, установяваме, че май го имаме от 5-6 месеца, минава време, може и да го имаме от една година и съответно в един момент се усещаме, че това нещо не минава и сме били с него 1, 2, 3 години, тогава се обръща внимание и се отива на специалист. Когато е в областта на лицето, разбира се, този процес на осъзнаване, че нещо не е наред, става по-бързо, но когато е по тялото се неглижира, особено когато е по гърба. Тези кожни карциноми, като кожен карцином в нашата професия наричаме немеланомните кожни тумори, по-баналните и по-благоприятните се лекуват оперативно в началните си изяви. Прочете ми мисълта току-що. Точно това ще лечението им е само и основно оперативно. Лъчетерапията е средство на избор при определени ситуации, определени локализации, при възрастни увредени хора, но водещо оперативното лечение. Много хора казват, ме беше много страх, затова не дойдох на преглед и ме беше страх от операцията. Тези операции са безобидни. Те се правят с местна опойка в рамките на 15-20 минути. Разбира се, колкото повече сме чакали с един такъв кожен карцином, който нараства, държа да отбележа 1-2 мм годишно. Т.е. изчакването при възрастните хора обикновено е по 10 години, докато започне да им пречи, да кърви и вече да създава аларма, че нещо наистина сериозно се случва, но когато са малки, тяхното оперативно отстраняване е в рамките на 15-20 минути, дори не изисква пластика. Може ли пациентите да са спокойни, че с това оперативно отстраняване на тези немеланомни тумори, кожни тумори, всъщност те са си решили проблема? Трябва ли да се наблюдават? Какво се случва? Винаги има наблюдения. Да, оперативното лечение е и основното лечение на тези тумори. Винаги има наблюдения обаче, защото кожа, която е била с хронични изгаряния и веднъж е имала случай на базоцелуларен или плоскоклетъчен карцином, е рискова за бъдещи такива. Тоест, изрязването в здраво е гаранция, че няма да се появи на същото място, но ние не сме застраховани, че няма на друго място да се установи ново образование, защото кожата има предразположение, вследствие на това, което сме и причинили като изгаряне в по-млада възраст и помни, затова проследяването е задължително. Тези тумори могат да се държат и агресивно, но това е изключително рядко и аз предпочитам да не занимавам аудиторията с този им аспект, защото е под 5% в световен мащаб. Кое е под 5%, извинявай, разсеях се? Ситуация, в която този вид тумори се държат агресивно, тръгват да нарастват експанзивно или дават разсейки, това е наистина казуистика. Имаме още един слайд. Каква е разликата? Ето точно това сега можем да видим всички. Между меланома и рака на кожата.
Може ли да ни го обясниш? Разликата е преди всичко в происхода. От коя част на кожата? Кожата има много слоеве и е много сложен орган с много структури. Разликата от коя част на кожата произхождат. Не меланомните кожни тумори произхождат от най-различни структури на кожата, но меланома е от меланоцитите, това, което образува пигмента в кожата и съответно са с много по-голяма агресивност. Затова ги разделяме на различни групи, просто произходът е коренно различен и съответно и поведението им. Ти каза, че немеланомните кожни тумори понякога се отнасят към изгаряния, хронични изгаряния. Но можем да кажем каква е причината за меланома? Има ли някакви причини, които могат да се обособят за развитието на меланом? Меланома има най-различни форми. Най-честата, с която се сблъскваме, е кожния меланом, тъй като има и лигавични, и очни форми, и други, но най-честата форма е кожния меланом, в който освен генетична мутация, случила се във времето в клетка меланоцитна, която води до нейното израждане и експанзивно нарастване, пряко отношение има и слънчевото изгаряне. За съжаление. Отново? Да, разбира се. Има обаче нещо, да кажем, да, ти казваш някаква генетика, освен това външни фактори, естествени, но, например, травма, ако човек се е изгорил, даже имам лична причина да попитам този въпрос, при тежко изгаряне от огън, горящо, вряло, олио, няма значение какво, и много травмирана кожа, може ли да се развият също подобни кожни тумори? Може, но най-често това са не меланомни кожни тумори, по-специално плоскоклетъчните карциноми. Те се развиват в зони на тежки термични изгаряния, било то заливане с киселина, с врящи олио или нещо подобно, включително и след лъчетерапия. Слава Богу, това е в миналото, тъй като новите ни модерни апарати за лъчетерапия предпазват кожата, така че независимо през какви фази на изгаряне минава при една следоперативна лъчетерапия, например, това не води до развитие на такива тумори. Но в зони на изгаряне най-често виждаме плоскоклетъчни карциноми, не меланоми. Разбирам. А само да попитам още нещо. Защо понякога чувам малигнен меланом? Това означава ли? Аз винаги го възприемам меланома като злокачествено, което всъщност е малигненност, означава злокачественост. Има ли не малигнен? И аз съм се чудила защо някои хора използват само меланом. Не, няма. Малигнения меланом си е меланома като заболяване. Така или иначе, може би се използва като уточнение заради тази квалификация и класифициране на немалигнените кожни тумори, немеланомните кожни тумори, извинявам се, под които разбираме кожните карциноми, по-баналните, но малигнения меланом е заболяването меланом. Само за секунда, тъй като... Добре, може би имаме и още слайдове, но след мъничко ще ги покажем. Каква е заболеваемостта у нас от меланом, малигнен меланом? Това е една болезнена тема, защото статистиката много куца в България поради огромното количество частни хирургични звена, частни дерматологични звена, частни болници също така, в които се лекуват пациенти, оперират без да се подава статистика адекватна към националния ни раков регистър, който от много години не е с способността си да обработва адекватна информация. По данни от Националния ни раков регистър от преди няколко години би трябвало около 500 новозаболели годишно да имаме с меланом. То е сравнително рядко заболяване на фона на цялата ни популация. В действителност са повече, според мен са над 600 годишно. И това, което е по-притеснителното, че възрастовата граница започна да спада. Все по-често виждаме пациенти с меланом под 40 годишна възраст. Тази тенденция не е само в България, тя е навсякъде в световен мащаб. Именно заради това и новите клинични проучвания на различни препарати, медикаменти за метастатичните стадии на това заболяване вече включваш критерий възраст над 12 годишна възраст. Преди беше под 18,
т.е. предвижда се това, че ще има все повече заболели и то на ранна възраст. Да. 12 годишна възраст? Да, над 12. Това са в новите клинични проучвания възрастовата граница е много по-малка за включващи критерии. Тоест, за малигнен меланом. Тестваме лекарства, да, не тестването на лекарства, а клиничните проучвания са и при много по-млади хора, което едно време беше абсолютна казуистика. Добре, тъй като наистина е много важно да поговорим за малигнения меланом, тъй като всеки, който спомене това словосъчетание, обикновено просто изпада в панически ужас. В смисъл, счита се, че това е изключително агресивно, много сериозно и наистина хората се притесняват. Но какъв е пътя на един пациент с малигнен меланом? Какво той трябва да направи и какво медицината му позволява? Преди да се гмурнем в темата малигнен меланом, искам да кажа, че да, това е изключително сериозно заболяване, злокачествен, агресивен тумор, но медицината, специално за меланома, от над 15 години насам е толкова развита, че ние превръщаме това заболяване в метастатичните му стадии в хронично. Не само, че има излекуване за тези пациенти, но пациенти с метастази живеят много години, да, имат своите тласъци, включваме различни терапии, но го превръщаме в хронично заболяване. Така че нека да не влизаме в темата с страх и ужас от нещо, което е напълно неизвестно. Чудесно. Напротив, много се знае, цялата фармаиндустрия в цял свят работи по тази тема и имаме все повече и повече съюзници от медикаментозна гледна точка. Чудесно, защото имаше един мит, дори преди години аз съм го чувала, не знам дали е мит, но така се говореше, че меланома само оперативно, ако се повлияе и едва ли не нищо друго не може медикаментозно да бъде включено като терапия. Това явно отдавна не е така. Слава Богу не. Когато аз започвах работа, наистина хирургията беше водещия ни съюзник в борбата с меланома. Хирургия на всяка цена, хирургия по всяко време, т.е. и в напредналите стадии, каквото може радикално да се оперира в голям обем операции. Сега обаче има една нова тенденция хирургията да минава по-на заден план. Новите средства много повече контролират заболяването. Тя има своя смисъл в началните му стадии, разбира се, която е и водещото му лечение, но в напредналите вече системното лечение има много по-голям превес. Другото, което бих искала да спомена, казвайки мит, има един мит, който ние не можем все още да се преборим с него и може би трудно ще можем. Бемка не трябва да се пипа, защото ще плъзне навсякъде. Това съм го чувала дори от общо практикуващ лекар, който го е казал на пациента. Тоест, имаме бемка, която видимо се променя, започва да кърви, нещо не е наред. Пациента сам пита общо практикуващия си лекар дали не трябва да отида да ми я махнат. Той казва не я махай, защото ще плъзне навсякъде. Една лепенка отгоре, така? Една лепенка отгоре и по-добре нищо не пипа и не го прави. Това се разпространява и между хора, които си говорят, това е изключително грешно. Смятам, че този мит идва от асоцииране на ситуации. Например, пациент, който е бил с вече напреднал първичен тумор меланом, кървящ, и е отишъл на операция, но вече имал и метастази и заболяването се развива много бързо, е довело до тази асоциация и е причина за този мит да върви. Когато правим ранна диагностика и отрано се отстраняват меланомите в първите стадии, преживяемостта на пациентите над 10 години е над 90%. Т.е. вероятността да нямаме проблем е много, много голяма. Но трябва да отидем на време и да можем да отстраним потенциално опасната бемка или променила се в най-ранните стадии. Затова нека да не се доверяваме на този мит и така лековерно да чакаме да видим симптоми, развити, разгърнати и какво ли още не. Другото, което си мислех, знахарите. Много голям проблем имаме с определени знахари в определени градове, които третират бемки, лекуват бемки с накапване с змийска отрова, с киселини и някакви подобни ситуации, които наистина довеждат до изчезване на
съответното пигментно петно. Много хора се доверяват на това. Това петно обаче е било при един начален меланом. Този меланом не се лекува по този начин. Минават 2 години и пациента се оказва пълен с метастази, които не можем да се сетим откъде сме, защото напълно сме забрали, че преди 2 години някой услужливо ни е завел при знахар, който е извършил такова нещо. Моя апел е да не се доверяваме по този начин на алтернативни методи. Това не са медицински лица, които наистина могат да лекуват кожни образования. Нека да не го правим. Дано не го правим. Ние също апелираме често. Аз лично съм чувала от човек, не искам да кажа нищо лошо, но все пак не е това пътя в онкологията и лечението на онкологични заболявания, как конкретната дама твърдеше пред мен, че си е излекувала рака на гърдата с компреси с реванол. Така че, нали, да кажем, ако някои хора решат, че няма да повярват на това, чудесно, но е много страшно да мислим за хората, които биха могли да повярват на такова нещо и ще се доверят с така пълна сила и няма да предприемат никакви други мерки. Не знаех, че и при вас има такъв проблем с знахари и всякакви други мазила. Макар, че ако трябва да бъда честна, дори като дете си спомням, че сред приятелите на моите родители, по-специално майка, защото то понякога майката е водеща в тези неща, имаше примерно нещо изпъкнало, което ми го накапаха с нещо. Да. Просто тръгнаха да ми го мажат с нещо, не знам какво е било, откъде е взето и как, но при майка ми тя си сложила на нещо, то е изчезнало, защо и на мен да не ми сложат и на мен да видят дали ще падне или няма да падне, дали ще изсъхне или не. Много брутално звучи, направо просташки бих казала звучи, но е много жестоко, защото последствията могат да бъдат страшни. Можем да кажем къде, може би не съм права в задаването на въпроси, но ти си водещ специалист, хирург-онколог в Университетската специализирана болница за активно лечение на онкология в град София. Кои са местата, които лекуват кожни, злокачествени заболявания? На колко места, примерно, има? Къде могат да се насочат пациентите? И можем ли да кажем и... Тъй като влизаме в темата пътя на пациента, само да отметна още нещо, което си мисля, че не трябва да пропускаме. Също предоверяването на дерматолози и козметолози с лековерно отстраняване или третиране на бемки или образования с лазер, с течен азот, без да се изследват под микроскоп, или отстраняването им без да се изследват под микроскоп, т.е. с хистология. Масово. За съжаление, масово. Ние отдавна сме подели кампания, в която така информираме дерматолозите. Разбира се, водещите дерматолози в България нямат такава мисъл в главата си, но много има други, които работят в частни центрове, предлагат, правят. Това е също причина, при която може един неразпознат тумор да даде в последствие развитие на заболяване, което да бъде напълно изпуснато. На мен лично са ми казвали, аз където и да съм отидала, когато си, примерно, покажа нещо, което бих искала да бъде отстранено, чисто от естетическа гледна точка за себе си искам да бъде отстранено, те ми изборяват вече съвременни методи за слайсване, доравно, вече няма да има даже нужда от или белег да остане. И навсякъде, аз не казвам, че това са били погрешните места, където аз съм ходила, но съм ходила на доста и се съмнявам дали на всички тези места се предлага адекватна медицинска услуга от специалисти, онколози, за каквито ти спомена вече. Има доброкачествени образования, които наистина могат да бъдат отстранени по елегантен начин, категорично. Но е хубаво, преди да се стъпим в едно такова приключение, да направим една консултация с онкодерматолог или въобще дерматолог, специалист
специалист, който се занимава с кожни тумори. Това би било разумно. Да преминем на темата къде може да се случи това нещо. Почти всички големи онкологични болници в големите градове и диспансери разполагат с такъв. Това в София е освен нашата болница, в ИСУ имат специално отделени водещи специалисти, в Токуда има, в военна болница има, в МВР болница има. Достатъчно са и в Александровска болница, в кожния диспансер. Специалистите са прекрасни, са изключително дерматолозите, подготвени. Надявам се да не пропусна някой така на прима виста. Но във всички други големи градове, това са Плевен, Пловдив, Варна, Бургас, има големи центрове, в които може да се прегледаме, търсиме онкодиспансер или онкологичен център. Най-голямата клиника след нашата, която в България се занимава с кожни тумори, е комплексен онкологичен център Пловдив, където има цяла една клиника с изключително подготвени онкодерматолози. Доктор Шалманова е началник там и те са брилянтни специалисти. Също и във Варна, и в Бургас има специалисти онкодерматолози, към които може да се обърнем. Хубаво е да направим едно второ мнение, преди да тръгнем да отстраняваме каквото и да било. След което вече можем да се разкрасяваме. Да, няма лошо и в разкрасяването, но преди всичко здравето. Добре, като говорим за това, че вече не е само оперативната терапия, единствената терапия, при меланом, ако говорим за меланом, защото това наистина е едно много сериозно заболяване. Какви са терапиите? Какво се случва по света? Какво се случва при нас? Ние не сме толкова изостанали от света в интерес на истината и разполагаме в България с терапиите, които вече са и водещи по света. Изобщо не сме изостанали. Напротив, ние имаме всичко, което е регистрирано и одобрено за употреба в Европа. Абсолютно всичко за малигнен меланом и то в реимбурсация. Т.е. поема го здравна каса за лечението на нашите пациенти. Те не заплащат за това. Ако едно време в метастатичен стадий единственото, което можехме да предложим е химиотерапия с ефективност под 10%, то в днешно време химиотерапия при тези заболявания не се използва. Вече имаме иновативни средства, това са таргетна и имунотерапия, с които в различните стадии имат различно приложение и различен арсенал от препарати, с които разполагаме. Таргетната терапия е много любима на пациентите, защото това са таблетки, които се пият в домашни условия, никой не обича болницата. Те имат своята индикация, определена мутация, при която действат, която изследваме и съответно получаваме на нужните резултати. Имунотерапията са антитела, както казах в началото на нашия разговор, които карат имунната система да се събуди, да види туморните клетки и да ги унищожи. Там имаме различни възможности за комбинации с различна ефективност. Нашите съседки около нас не разполагат с това, което ние разполагаме в пълен арсенал. Т.е. трябва да се гордеем медицината не само за меланома, но и за много други онкологични нозологии на много високо ниво в България. Лъчетерапия прилага ли се в лечението? В лечението на меланом все е по-лимитирано. Лъчетерапията като помощно средство след операция в дадена зона, в която са махнати лимфни възли, все по-лимитирано, има своите индикации, но тя е помощно средство, за да не предизвикаме, за да се застраховаме срещу рецидив или потенциални жизнени клетки там, които да биха да се развили в последствие в нещо. Но радиохирургията, която е отрасъл на лъчетерапията, е вече един съвременен метод, който е абсолютно равностоен и на системното лечение, и на хирургичните възможности, много по-прецизен, много по-деликатен, който изключително много работим с него. Меланома е заболяване на целия организъм, както обичаме да казваме, и изисква мултидисциплинарен комплексен подход. Всеки пациент го разглеждаме като индивидуален случай. Няма пациент и случай един с един еднакъв. Не заради хода на заболяването, а защото имаме съвкупност от най-различни генетични фактори, предиспозиции и характеристики на тумора и лекуваме и избираме лечението заедно. Твърде често в напредналите стадии включваме радиохирургия за определени образования, оставаме хирургията в някои други моменти като водеща и през цялото време системното лечение е наш съюзник. Сега ще покажем, може би, макар че, ние вече преминахме към меланомните, направо да покажем тях или може би да ги последно.
Можем и да върнем, да, за да видим, все пак хората да могат да видят, макар че съжалявам, картините не винаги са хубави и приятни, но ето това са немеланомни. Това са немеланомните кожни тумори, тези, които казахме, че са банални, но искам да ги запомниме, защото те могат да имат много лица. Може да изглежда като, както виждаме на две от снимките, като топче някъде, което е почнало да нараства. Това може много да ви прилича на топчето до носа, което видяхме в началото при доброкачествените, но ето, различно е. Някой път те могат да имат пигмент, което е специфично. Това на челото и зад ухото и да имитират дори меланом. Това е специален вид базоцелуларен карцином с такова пигментно отлагане, но това не е меланом. И класическият базоцелуларен карцином, снимката долу в дясно, е една раничка, която бавно е нараствала, докато достигне този размер. Средната снимка с множеството повърхностни зачервявания по кожата на тази дама са, една част от тях са начални тумори, друго са така наречените актинични кератози, които са преканцерози. За този тип кожа и този тип визия са подходящи на препаратите, които в аптеката можем да намерим под фактор 100. На практика за слънцезащита ползваме фактор 50. Да, може да махнем сега този слайд и после ще за тези специални възрастови изменения, които се водят за преканцерози, т.е. предракови, се ползва фактор 100 на специални марки. Разбирам. И специално за тях да не се бъркаме. Да, и сега да покажем и злокачествените кожни тумори меланом. Тоест, това е вече меланом, така ли? Това са снимки на меланом? Това са снимки на меланоми, които са, виждате колко разнородни. Меланома има най-различни възможности за изява, от малка бемка долу в ляво или в центъра, която наполовина е розова, наполовина е тъмна. Да. Виждаме такива, които са на краче, на горния ред, втората от ляво надясно, т.е. изпъкващи над кожата, но може да има и такива, които се депигментират. Средната снимка на първия ред виждаме, че половината е бяла по средата. Това е автоимунна реакция, при която меланома почва да претърпява обратно развитие. Това не означава, че се самоизлекува обаче. Може да стигне и до пълното му заличаване, да изчезне и да забравим, че сме имали бемка и чак в фазата с изява на метастазите това е много да се коварно. асоциира. Да, коварно е, затова аз напомням, когато имаме бемки, които не само си променят пигментацията към по-тъмно отцветяване, но ни прави впечатление, че избледняват или стават абсолютно изчезват, трябва също да се покажат на лекар, защото това може също да е благодарим за този слайд. За нещо. Това е изключително важно да го знаем, защото обикновено хората се страхуваме, когато нещо се появи и се успокояваме, когато то изчезне. Но в случая това е, даже бих казала, по-коварно, защото може да ни заблуди. Добре, аз се надявам, защото наистина за нас като пациентска организация е важно. Ние по принцип сме организация, която е насочена към жени с рак на гърдата. Макар че на теб също тази тема ти е близка. Ти се занимаваш с много неща и между другото и с реконструкция, което ми се иска да го кажем все пак, хората, които ни гледат да го знаят, защото всичко, което може да възникне в терапията на едно злокачествено заболяване, нали, и да ни инвалидизира, даже не бих казала, нали, в този случай при кожните тумори, но да ни загрози или да създаде дискомфорт, може и да има и обратен процес, реконструкция, нали така. Да. Аз когато четох биографията, наистина много се впечатлих от всички тези реконструкции, които могат да се направят вследствие на кожни тумори. Като специалист бих си пожелала само пациенти, които са с начални тумори, в начален момент на изява, които много елегантно да може да отстраним и да гарантираме, че всичко ще е наред. За съжаление обаче все още своевременното търсене на специалист ни куца и по-често срещаме по-големи тумори, особено при възрастни пациенти, които неглижират изобщо какво се случва с кожата им. В тези моменти обаче не означава, че не можем да постигнем добър и козметичен ефект. Така че реконструкцията има голямо значение, особено в областта на лицето и на деколте зоната. Възрастните пациенти са много чувствителни, даже по-суетни понякога от по-младите.
И абсолютно задължително е да можем да им предложим и добро възстановяване, без да накуца радикалността, т.е. лечението хирургичното на даден тумор. Но това, което исках да кажа и за да довърша, преди мъничко просто започнах, че макар и да сме пациентска организация, която се занимаваме с пациенти и работим за пациенти с рак на гърдата, за нас е много важно да помагаме и да даваме информация и да водим такива разговори и дискусии за всичко, което може да бъде полезно, защото само човек, който има информация и взима информиран избор, прави такъв, наистина може да е убеден и сигурен в всички свои решения и добрия изход, надявам се. Няма да те мъча много още, но накрая само искам да го питам, защото ти си съорганизатор в Асоциацията на дерматоонколозите, БАДО, Българска асоциация по дерматоонкология, ако трябва да кажем съвсем точно. Може ли да ни кажеш какво правите? Наскоро правихте една много важна среща за пациентите с меланом, но какво можем да очакваме от вас? Много се стараем. Нашата асоциация е от 5 години, т.е. сравнително в прохождащ етап, но много се стараем наистина. Председател е доктор Шаламанова, този прекрасен специалист от комплексен онкологичен център Пловдив. Основахме заедно с доцент Киров, който вече не е между нас, но много сме вложили сърце и душа в тази асоциация. През последните години обръщахме много внимание на различни групи специалисти, освен регулярните конгреси, в които сме се опитвали да информираме цялата общност за всичко ново, което има като лечение, като възможности при кожните тумори. Обръщахме внимание на различни групи специалисти, на симпозиуми с лъчетерапевти, с патолози, с дерматолози, за да можем да насочим вниманието към това какво се пропуска, какво не би трябвало да се пропуска, и бяха доста ефективни, между другото. Асоциацията ни е мултидисциплинарна. В нея няма само дерматолози, онкодерматолози, има всякакви специалности, които се занимават с тези кожни тумори, което прави колаборацията много, много ценна. Тази година обаче решихме, че е време да обърнем внимание на ранната профилактика, ранната диагностика и направихме един много приятен за нас фестивал Fun in the Sun, с който обучавахме децата под формата на игри, че трябва да ползват слънцезащита отрано. Беше изцяло посветен на децата около 1 юни. Много се забавлявахме и децата много се забавляваха и се опитахме така да им внушим колко е важно наистина да обръщаме внимание на това, което се случва на плажа по време на почивката. Разбира се, еднократно това няма как да има ефект, за това сме решили да го превърнем в всяка година в традиция в различните градове, така че да продължим с забава и с игра по някакъв начин да проповядваме грижата за кожата. А това, за което спомена, е пациентската ни асоциация меланомна общност на пациентите с меланом и кожни тумори, която от тази година регистрирахме, и се изключително много се радвам, че успяхме да... Срещата мина много добре. Аз наистина като лекар винаги съм се притеснявала за това докъде можем да сме полезни за психоемоционалната компонента. Ние сме говорили много в това, че ние се губиме в диагностиката, в лечението, в взимането на правилните решения за пациента, в това, че се пазиме от прекомерна емоционалност, за да може да бъдем максимално полезни, и всъщност твърде често не остава достатъчно време за допълнителни обяснения, за страданието, което не знаем как да поемеме напълно, за притесненията на пациентите и много, много други аспекти. Така че направихме първата среща с пациенти, която аз лично смятам, че мина много добре. Имам голяма доза удовлетвореност от нея. Разбира се, с ваша помощ и насоки, за което искам да благодаря още веднъж. Безценни съвети ни дадохте. Срещата мина прекрасно, с много участие на психолози, които дадоха много ценни съвети, водещи онкопсихолози в големите центрове. Между другото, използвам възможността да припомня, че във всеки голям онкологичен център има поне по един онкопсихолог, който е на разположение и е безплатен.
Да, но в някои те наистина са безплатни, а в други се оказва, че само първата консултация е безплатна и това много ни се иска и ние като пациентска организация да можем да го проверим, защото и днес разговарях с пациентка, която каза, че просто няма възможност да плаща за психологическа консултация. Не говоря при нас, тя е безплатна, но там, където тя се лекува и наистина тази подкрепа изключително много липсва. И това, което казваш и ти за това и тези хора, които ще гледат този лайв, защото ние после ще го оставим и него ще го има и в YouTube канала ни, за да може хората да видят, защото според мен това е много полезна и важна информация. Наистина всеки един от нас непрекъснато е изложен на външни фактори и кожата му също и трябва да види тези неща. Трябва да е убеден, че трябва да направи тези профилактични прегледи, защото аз не знам дали има и профилактични прегледи за кожни тумори. Едва ли? Надявам се в бъдеще да имаме наистина скринингова програма, наистина ранна профилактика. Много се надявам, но към момента няма ефективна такава. Като си казахме за пътя на пациента, общо практикуващите би трябвало да насочат към дерматолог. Всеки един пациент, който е притеснен или иска, или поне веднъж живота, както казахме, но това на практика не винаги се случва. Така че докато нямаме ефективна скринингова програма, е редно всеки сам да се погрижи за себе си, поне веднъж. Потърсете пациентски организации. Само това мога да ви кажа отново. Все пак в търсенето истината ще намерите някъде там хора, които да са се сблъскали с нещо подобно, да ви подадат ръка и информация или поне още една гледна точка, с която да продължите напред. Ние, ако можем, с нещо винаги сме казвали, защото това беше и смисъла на днешната тема, просто да ви запознаем с лицето на доброкачествените, на злокачествените тумори, как да подхождаме, защото само ако ги познаваме, можем наистина да се обърнем към специалисти, да се лекуваме. Така че да се надяваме, че всички ние ще направим още и още, за да може да има повече информация. Моля те, ако имате информация допълнителна и за специализирани лечебни заведения, специалисти и всичко, което вие подготвяте като асоциация, да ни я предавате, за да може и ние да споделяме. А колкото до пациентите, надявам се и на вашата обратна връзка, защото точно това е нашия стремеж, защото ние пациентите, какъвто съм и аз, мисля, че можем да бъдем много полезни пък на вас, лекарите, и да даваме обратната връзка за това как се чувстваме, странични ефекти и всичко, от което има нужда по пътя на лечение на едно заболяване. Ива, много благодаря за това, че отдели от времето си. Знам, че ти предстои даже и път, така че няма да те задържам повече. Пожелаваме успех на предстоящото събитие и това е едно щастие. Надявам се твоето щастие да го принесем и днес към останалите хора. И въпреки сериозната тема и в някаква степен даже нелицеприятните снимки, които ви показахме, все пак ние тръгнахме от едно, че сме в разгара на лятото. Така че с нужните предпазни средства да се радваме, нали? Много благодаря още веднъж за поканата. Наистина, винаги ми е приятно, когато можем да даваме повече знания и да достига до повече хора. Лятото не трябва да се превръща в наказание за тези, които не искат да стигат до слънчеви изгаряния, просто малко повече грижа. Трябва да мислим цялата година за комфорта на кожата си, разбира се. Трябва да се прегледаме поне веднъж и не трябва да се страхуваме от злокачествените кожни образования, защото те са напълно лечими, дори най-страшният меланом. Така че апелирам всеки, който има нужда да се обръща. Разбира се, ще предоставим информация, ще използваме това като възможност, но да се обръща към специалисти без страх, защото в наше лице има съюзници. Аз вярвам, че наистина меланома вече е едно хронично заболяване, за което заедно може да се погрижим. Много ти благодарим. Това, което мога да кажа само на финала е, лято е, не забравяйте това и за хубаво, и за лошо. Така че взимайте предпазните средства, които изброихме. И още веднъж да ви кажа, че за нас беше удоволствие да направим тази тема, заедно с доктор Ива Гаврилова, която е хирург-онколог в университетска специализирана болница за активно лечение на онкология или по онкология, по-точно казано, в град София. И между другото, тя продължава да работи дори в това състояние. Така че нека да й пожелаем здраве и всичко най-добро и на вас приятно лято!